Здравейте, в този урок ще ви покажа как да си направите първите стъпки в HTML сайт. Ще са много лесни. Първото, което е, може да използвате Notepad++ и файловете, в които ще ги запазваме, са index.html. Записваме го и вече, както виждате, започваме с таговете. Първият таг е HTML, HTML се превежда, после head, после пак head, но забележете, че тук слагаме една скоба, което отваря, това отваря тага, а това затваря. После пишеме body, затваряме body и затваряме HTML тага. За сега, както виждате, нищо не сме направили. Сайта го, което това правя в момента, го поддържам на ham. Значи в head тук може да напишем title, затваряме title пак и пишем примерно my first web page. И както виждате, само една секунда. Добре, ще отворим файла. Ето my first web page показва отгоре титлата. Така, и сега ако искаме нещо да напишеме, просто опишеме без нищо и то го показва. Примерно Welcome to my first web page. Ето показва го. Сега, ако искаме да го центрираме, просто пишем център, затваряме тага, отваряме и затваряме и ето в центъра е. Ако искаме да отдебелим шрифта на текста, пишем просто B, отваряме тага и затваряме. Така, ако искаме да е пък наклонено, просто пишем I. Ето. Така, сега ще покажем и цветовете. Примерно пишем font color равно две скобички, не скобички, апострофи май се казваха, и пишем примерно DS FF00 3F май беха, май жълто, да, ето. По-лесен начин е да напишете просто red или имената на цветовете. Просто трябва да ги изпишете както трябва. Ето lime. Добре, нека да го напишем red, да сложиме дебел шрифт. Така, ето дебел шрифт и червено. Ще го направим и наклонено, което няма да се вижда много май. Да, вижда се. И така, сега ако искаме да сложим някаква картинка, просто пишем, само да сложим центъра надолу. Така, пишем img crs равно апострофи и тук пишем сайта и затваряме тага, ето така. Вече, сега ако влезем в Google да намерим някаква картинка, пишем примерно world, преглед на изображението, и този сайт трябва да го копирате и да го сложите ето тук. Сега ако погледнем, ето, само може да намалите и размерите. Пишете white, примерно 100 и height на 50 примерно. Само че не е много добра идея това. 150 примерно, айде. Ето
виждате как се оголемява. Ако искате да е надолу, пишете просто BR. Ето той на долния ред. Това е като за начало. Друго, ако искате, може да сложите примерно някакъв линк, примерно, и пишете по-малко href равно. Така, имах малко работа, това е. И пишеме href и пишеме примерно http примерно google.bg и затваряме тага. По-точно го затваряме с наклона и пишеме примерно тук Google. И ето сега, ако натиснем на това име, отиваме в Google право. Може да сложите и снимка. Сърце, така. И слагате линка. Не. По-точно. Така ще го направим. Копирате това. Слагате го пред картинката. И ето сега, ако цъкнем на картинката, където е World, отиваме в Google. Това беше от мене. Дано съм ви бил полезен. До нови срещи!